Да. А имаш ли между хората, между групите разлика? Примерно анархисти, земеделци, държаха ли са заедно? Сега, бяха образувани бригади. Бригади около 30 души. И почти във всяка бригада имаше по няколко души анархисти. И просто, когато се изкореняваха орбите, прави се така площ за оране, нали, за засадане. И това беше най-интересно, когато вече тази площ, върбите са изкоренени, изкарани от там. Това е направено на площ, където се сади всичко вече. Коноп, царевица, картофи, лук, чесън, всичко това. И това го правихме ние. Засаждаш чесънчета, излезе чесън и ти, поне си гледан, някой се позволи си да извадиш едно стърче лук. Ако не те видят, опрово, изядеш ли го. Ма видят ли те, веднага те наказват с или без колет, или без писма, или без с нещо те наказват. А при по-тежки случаи те пращат в Тел-Авив. А Тел-Авив беше карцера, където... Той какво представляваш карцера? Карцера... Едно помещение, където обиколено с бодлив тел, да не може да се дави се, може да излива само веднъж, само една вратичка, където може да ги влиза. И вътре кал, както казват, по край имаше по една дъска и това ти е леглото на една дъска, легаш на дъската. И аз обикновено свалях обувките за възглавница, ама поне съм ги изкалял, и те не ставаха. Беше ужас. Ама на открито ли това нещо? А? Отгоре имаш ли покрив? Е, би имаше. Ме от тя тази кал. Абе, там е ниското какво помещане. Аз се събира вода до... Водата е подпочена вода. Въобще кога има свободно белен, не отиде един път да видиш какво е. Сега е хубаво. Те не ми се ходи там, като ги знам, ходят президенти и такова и... Ще ми обясняват за престъпленията на комунизма. Сега са направили два големи здания за затвор. А всичко друго, което от тия барак, където бехме, всичко се отборя. Все едно, нищо не е имало. А пак има затвор там? Сега си официален затвор има там. Добре, не ви ли, аз гледам, ходят разни такива репресирани, не ви ли е гнус? Там са ги затваряли хората, Васова затваряли там, и още е затвор. Тия хора как имат очи там да отидат и да гледат как други хора пак ги затварят там? Абе, това тия дето отиваме сега, го отиваме като на събор сега се отива, сега се отива като, са видите, като на събор. Правят една тегура, говорят се какво е било, що е било. Сега идват разните големци, разбираш ли. Отиват даже... Худима. Женя беше отивал даже. Да, Женя, сега пледно ли е входи този година? Ама то подигравка с хората, на времето е било затвор, сега е затвор, само дето, сега вече, нали, Тел-Авив, ние Тел-Авив, ами е Цимент-Авив. Сега са други наказания, други. Сега са с присъди, тогава ние бехме без присъди, без нищо.
не знаеш колко време може да останеш там. В тези случаи, като наказателно дане, беше много страшно това бедене. Значи, викаш, нямаше свестни комунисти, всички ти бяха бакуци. Ебе, между комунистите... Чакай сега да се спомня. Имаше един милиционер, който някак си малко по-друго се държеше от другите, разбираш ли. И след като си свършиха тия, след промените, както казват, набрах го това същия в едно село. Алеково, сега се сетих. Алеко е село до Свищов, намрич, някъде беше. До Свищов е на село Алеково. Набрах го там. И ми каза, че имал две тетрадки, като записал имената, кой кога дошъл, въобще, че правил нещо за да има от тези затвори, дето бяхме лагеристи там. И поисках му да ми даде тия... А не смеем, каже, че тия наши ще ме застрелят, каже, още не са такова. А после снаха му ги беше дала на един писател. Ама как беше този писател? Беше дала на един... Беше известен ми, много аз се сета в момента. Той беше писал нещо по това въпрос. Въпроса с лагеристите, с имената, с наказанията. Но не можах да взема нищо от това. Наскоро беше умрал и снаха му ги беше дала на това писател, ама как се казваше. Еми, не мога да се сета. Аз така се случи. Тия дни гледах няколко интервюта с такива стари управници на лагерите, служители на държавна сигурност. И хората ги питат, добре, вас не вали е срам, дето сте тормозили така хората. И те твърдят, че са защитавали държавата. И така трябва. Ти какво ще кажеш по този въпрос? Така трябва, но... Това им било работата. Да, те така са оправдават. Такава им била работата. Аз се сретнах само веднъж с един, който беше възпитател там и вадим и пистолет, разбираш ли, за какво беше и ми дадаха после 15 дена карцер, да? Ама не помня, разобличих един доносчик. В смисъл, казах ми за тех, доносчик, в смисъл на управата. И той за тази работа оръжие ми вади, защо съм разобичил това доносчика. Така че срещна Бога. Такава му ми е службата. И това е. Въобще, всеки се пазеше служба и си пазеха доносчите,